Понеже обиколих доста зъболекари към 3-4 доктора, имах лоши преживявания с тия зъболекари, просто идвам врат чак до Пловдив. За един зъб съм дал над 2000 лева. Здравейте, аз съм доктор Здравко Стойчев и правя това видео, за да споделя с вас обратна връзка на свой пациент. А днес приключи и последното му посещение с избелване и поставянето на циркониева коронка. А той сега ще сподели защо идва при нас, защо избра нашите услуги и всъщност откъде идва. Да, здравейте, аз съм Илон, Враца идвам. Понеже обиколих доста зъболекари към 3-4 доктора, имах лоши преживявания с тия зъболекари, просто идвам врат чак до Пловдив и за сега всичко е наред. Надявам се и в бъдеще да продължи така, да всичко да е наред. Какъв призив би дал на хора, които са отдалече, които са от Северна България, които не са в Пловдив? В нашия край зъболекарите са доста по-евтини, но ефтиното понякога излиза доста по-скъп. За един зъб съм дал над 2000 лева. По-добре да дадеш един път малко по-висока цена за някои неща и да са ти здрави зъбите за напред. Както виждате, при мен идват и хора, които са отдалече, идват от Северна България, така че няма невъзможни неща. Щом човек е решил да оправи зъбите си, затова моят призив към вас е още сега да запазите част от линка в биото.